Здравейте! Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е стенен абсорбатор за вграждане от серията Teka C620. Моделът се прави само във вариант с матиран инокс. Ще ви покажем отблизо. В момента има защитно фолио, но това си е стандартен матиран инокс, който се използва при производство на аспираторите. Двата филтъра, виждате, те са метални. Стъклената част, пароловителя, може да го видите, той се отваря по този начин. Управлението на бутоните е чрез push. Бутоните се натискат. Има 3 степени, бутон за осветлението, индикатор. Един доста интересен модел. Максималният капацитет на аспиратора е приблизително 630 кубика. Има два мотора. Също така има възможност за ползване на филтри с активен въглен. Светлинният индикатор отгоре, той показва дали уреда работи или не. Един доста интересен модел, тъй като този тип аспиратори вече са по-малко като възможности и предлагане, поради по-голямото използване на пирамидални, такива, които са изтеглящи или пък за пълно вграждане. Така че този модел е доста приемлив. Виждате отдолу осветлението на аспиратора, то е 40 вата като максимум. Ще ви покажем аспиратора отзад. Това е частта, която няма да се вижда след монтажа. За повече информация и възможности за избор посетете